Стоян, преди, да знам, вече преди около седмица ти звъннах с идеята, че за пореден път ми се получава последната година мой познат, нали, да си загуби живота на пътя. Сега, миналата седмица беше един приятел, Явор. Нелеп инцидент там на една пешеходна пътека. А преди година, малко по-малко от година даже, през лятото, една доброволка в Рацио, Хриси, също и двамата, много енергични, много яки, много интересни хора. При нея беше съвсем друго обстоятелство, там беше ония там изрод Семерджиев. Така нататък, както и да е. Звъннах ти с идеята да се опитаме да дискутираме по някакъв начин проблематиката за, нали, как хора в крайна сметка си губят живота на пътищата. И тук аз още като ти звъннах, ти казах, аз нямам никаква идея за какво ти звъня. В смисъл, нямам някакво предложение, нямам някаква идея как нещо да подобря или да направя и така нататък. По-скоро ти звъннах с идеята, че някакъв проблем просто идентифицирам и на мен ми се създава някакво количество безпокойство и не знам безпокойство правилната дума, не, но някакси считам го заредно да предприема действия. Mm-hmm. И вследствие на това, че, нали, аз не мога да направя нищо, защото човека си отшъл. Мисля, какво ти да направиш? Каквото и да е това действие, нали, от гледна точка на твоето отношение към него, евентуално може да е някакво действие, което да подобри средата или нещо от този порядък. И си го говорихме това с теб, опитахме се малко да го проблематизираме, защото нали, то е сложна тема. Нали, то е свързано с обществени нагласи, свързано с много неща, с законодателство, с законодателна рамка и прочее. Нали, не съм наясно дали мога да допринеса с това нещо, но на теб идеята ти беше по-скоро в друга посока да си говориме малко по-генерално за скоростта. За скоростта на пътя. Не толкова нека да видим как мога да направим протести или whatever, нали, нещо, mm-hmm. което да е някаква активистка позиция или нещо подобно, а по-скоро да се опитаме да си го минем през начин, по който ние захождаме към такъв тип теми. И сега, нали, влизам в този епизод с, нали, силно притеснение, както ти казах и преди малко. Смисъл, защото някакси още като извънах, последното нещо, което ми беше на... Последното нещо, което искам да направя е просто сега ще направя един подкаст или някакво събитие за Хриси Пел, направих едно събитие за космоса, защото тя беше много харесваше всичко свързано с космос, тя се занимаваше дълго време там в една от обсерваториите и така нататък. Нали, и съответно, като направих събитието, не остана ми някакво такова, просто падна като нещо, което не бих казал, че ти донесе удовлетворение, или то даже... някакво спокойствие, или да, смисъл, да е било смисъл. Не донесе смисъл, може би, е по-правилното нещо. И някакси като последствие от това нещо, сега, нали, като си представих, че ще направя също нещо с инструментариума, който разполагам, нали, дали ще са събития, подкасти и така нататък, на мен е просто едно пак такова безпокойство е, че, нали, ще изговорим някакви празни приказки и съответно келфай, да. И с това нещо влизам в разговор в момента, нали. Въпреки че много бих искал, нали, да се опитаме да проблематизираме по някакъв начин темата, но не знам дали това е от типа теми, където можем да кажем много неща. Високо мотивиран си да говориш, така скептицизъм, но разбирам те. Да. Виждаш, опитам се малко честно да подходя към цялото нещо. Имам притеснение покрай това нещо, но бих искал да мога пък да говоря за това нещо, ако има какво да кажем. Еми да, крайна сметка човек реагира с инструменти, с които разполага. Аз не мога да се представя какво имаш предвид, нали, да реагираш с нещо друго, освен с инструментите, които разполагаш. Ами обикновено човек реагира с тях, нали, в тая сфера, в която може по някакъв начин да реагира и да въздейства, дай Боже. Така че, нали, напълно нормално е, макар и да изглежда, нали, неефективно, непродуктивно нещо, на което ти държиш, нали, макар и да изглежда така, с оглед на голямата картина, в крайна сметка това, което може да направим, първото, което може да направим, наистина да говорим. Нали.
Много хора са опитвали да действат преди да говорят, нали, всъщност това е скоростта. Това е нещо, за което ще говорим. Нали, че по-добре, нали, това намалява скоростта, когато говорим, нали, преди да извършим нещо. Нали, не трябва да бързаме. Има една хубава поговорка, всички я знаем, нали, колко пъти да мерим, преди да отрежем. Това е също. Колко пъти трябва да говорим за нещо, преди да го направим. Нали, има нужда от това да поговорим няколко пъти за едно нещо, че и повече. Така че това изпразване, нали, празни думи и така нататък на говоренето понякога наистина е нещо много дразнещо, но то не е, така да кажа, основният двигател в говоренето. Говоренето може да изглежда, нали, не свързано с действието, но всъщност е част от този процес, който е критически настроен срещу скоростта. Нали, защото обикновено е just do it, просто го направи. Нали, това са нещата, които виждаме като реклами под всякакви слогани, най-различни модификации. Нали, това означава просто натисни гъста. Нали, прескочи някакви етапи, направи го бързо, не го мисли, ако можеш, ако не, умри. Нали, имаш една друга също така, бъди бърз или умри. Нали, така е еволюционен такъв принцип. Така че твой проблем с говоренето е всъщност проблем на скоростта до голяма степен. Всъщност ти се опитваш си по-бърз, нали, което не е нужно. Нали, ако ние не се опитвахме толкова системно да бъдем по-бързи, щеше да спестим и немалко животи според мен. Нали? Може би щяхме да спестим много нововъведения, продукти, неща, които ползваме на всеки дневна база и прочее, но със сигурност, нали, щяхме да намалим и смъртните случаи на пътя. Така че това не е въпрос на движение по пътищата, това е въпрос на менталност, на култура, даже бих казал. Нали, както Пол Вирильо, както и ти видя, ще използвам неговата книжка «Скорост и политика». Ние вече сме цитирали на няколко други места. Нали, той говори за хората като дромомани. Не точно такива. Нали? Говори също за диктатура на движението. Нали? Тоест идеята ни е непрекъснато да ускоряваме, не просто да се движим, а да ускоряваме това движение. И говоренето си има една скорост, която не можеш да прехвърлиш. Ако я прехвърлиш, то става неразбираем. Така че той има някакси вграден механизъм срещу това ускоряване. Нали? Не можеш да дигнеш 230 км говорене в час или 230 думи в час. То става неразбираем. Докато колата може, самолета може, т.е. технологиите могат. Не, че езика не е технология, но тя е човешка технология. Т.е. тя е ограничена от възможности на тялото. Нали? Сега може би, ако дойде изкуствен интелект и говори, той говори много по-бързо. Да, даже там какво беше, slow down, нали? Да говори малко по-бавно, за да е все пак да изглежда, че говори нещо, не ти плясне, нали, две страници изведнъж, как кога пък успя да ми отговори две страници, нали, за микросекунда. Нали, и там има едно такова ускоряване на езика като технология, която вече е достъпна на изкуствен интелект, която просто е едно приложение на скоростта, на нашата фикс идея за това да ускоряваме тези процеси. Така че според мен е нещо, което първото може да направиш, особено и с близки, изобщо с всички хора, които се вълнуват този въпрос, е да говориш. Нали, за мен аз не виждам друг инструмент, който в самото начало. Нали, да, могат да се променят закони, макар че ако законите се спазват, нали, не, да не би да не е забранена такава скорост. Нали, да не би да няма регулации, които да посочат виновния в конкретната ситуация. Има, разбира се, не е проблем. Аз повече, може би коментарът ми е свързан с естеството, през което през което използвам инструментите си, и до голяма степен заключвам моя инструмент, аз приемам време. Нали, мисъл, времето, което аз полагам, за да свърша нещо. Мисъл, аз в момента мога да положа време, за да извършим този разговор, мога да положа време, за да организирам някакво събитие. Нали, отново, тези неща, които аз окачествявам като някакви такива по-фини инструменти, нали, мога да положа време и да подхвана нещо друго, което, нали, не е свързано с тези медийни дейности, нали, мога да положа време, така че да намеря съмишленици, да направим инициативен комитет, да си набележим, нали, точки, които да идентифицираме като нещо, което евентуално може да подобри средата. Смисъл, аз мога да си представя, че времето, което инвестирам, нали, евентуално може да има някаква възвръщаемост за нещо, което целя. Нали, смисъл, че то може да изпълни нещо в тая роля. Така че под инструмент, аз в крайна сметка, въпреки че не съм правил до сега такива неща, основата е време. Къде ще си сложа времето, така че да го направя? И заради това се притеснявах да използвам тези неща, които до момента съм правил, защото изглеждат неподходящи просто към това. Не, че говоренето е неподходящо, нямам това предвид. Им преди, че нещата, които до момента правя, следно представи си, ти прямо правиш захарен памук, нали,
и изведнъж нали, трябва да си построиш гараж и съответно нали, ако използваш скиловете си от правене на захарен памук, малко ще е нали, безсмислено нали, цялото начинание. Това е правиш друго нещо. Както да е така. В детска книжка може да, да. Ами виж, то не е, тук въпросът според мен не е толкова времето, колкото целта. Тоест, ако имаш конкретна цел, към която насочваш нали, времето си, усилията си, уменията си, ти трябва да си сигурен, че тази цел е правилната, защото сега ти ще събереш някакви хора, ще направиш инициативен комитет, те какво ще правят? Нали, ако за да преди това трябва да знаеш какъв е проблема, да. Кое е причината да се случват тези неща? Защо умира един 100 хиляден град, примерно на година ли колко беше и повече беше от катастрофи на пътищата? Нали? Трябва да ви разберем каква е причината. Те не умират само в България. Нали? Тоест, ако приемем, че има някаква регулационна разлика, може би, нали, тогава ще вземем тая държава, в която най-малко умират, най-простия вариант, и ще вземем тяхната закона, ще го условим България. Ама дали ще стане, ще промени ли нещо това? Проблема с законодателството ли е този инициативен комитет, какво ще прави? Ще предлага промени в закон за движение по пътищата или ще прави нещо различно? Каква му е идеята? Тоест, никой, е, това е смисъл никой не на разговора. Да, то никой не знае до момента, в който не почнеш да го говориш. А, ето това е. Затова казвам, че първото нещо е разговора за това нещо. И за мен, е всъщност. Как да кажа, това, което ти казах и преди да започнем самия разговор, че това не е някакво изключение. Нашата култура някакси води естествено до смърт на пътя. Тоест, едни човешки същества, които като тела са, те са като охлюви. Нали, ние сме като охлюви в една матрица на скоростта, в която всъщност нали, ние се стремим към това да дигнем все по-голяма скорост. А дори когато вървим, се опитваме да го направим, но там тялото не спира, както и при езика. Тялото не спира. Докато когато влезем в един автомобил, който е символ на свободата, начина по който разбира модерния свят на практика, ние виждаме, че границите стават много по-надалече. Нали? Изведнъж ние се опияняваме от тази скорост. Нали? Тя ни действа като опиум и плюс това тя е културно обусловена като желание. Ние не просто я развиваме, защото бързаме някъде. Не, дори не бързаме заради нещо, което да постигнем. Ние бързаме заради самата скорост. Да, то реално през скоростта, в някакъв смисъл, нали, ти вече работиш на друга платформа. В смисъл, когато шофираш и пълно изпреварваш коли и така нататък, нали, ти вече работиш на други скорости и съответно нещата работят по по-различен начин. Имаш достъп до друга реалност практически. Нали, в този смисъл съм съгласен. Да, ние нали, като хора сме буквално като, нали, като на забавен каданс, нали, спрямо колите. Да. И нормално да удариш един такъв, нали, който очевидно няма място на пътя. Затова ние сме си говорили за възможния град, имали сме подкости за това, че местата изчезват, защото всичко се превръща в улици, магистрали, скоростни ленти и така нататък. И така нататък. Това са пространства за движение. Те не са статични пространства. Там мина. И когато един човек трябва да мине през тях, това е игра на живот и смърт понякога. Нали, нищо, че има всякакви регулации, нали, сложени знаци, светофари и прочее и прочее. Нали, в крайна сметка скоростта си е скоростта. Тя не признава такива места, в които нещо може да случи на място. Така, там това са местата. Аз така разбирам местата. Местата са места, които случват определени факти на място. А движението предполага, нали, минаване през места. Даже ето, един единствен цитат може би ще се позволя, но това наистина е като бандити са тези, които имат такава скорост, ги нарича Вирерио. Само ще го прочета, наистина това е повече няма, може би да се допирам до това. Ще го оставим на Валя, когато участва в някои други наши подкасти. Аз не мога като него, но ето времето за прочитане, това е за книгата. Защо, нали, примерно книгата става доста труден така модел за комуникация и то се вижда и, че сама тая книга е малка. Една 400 страница книга, почти никой не е в състояние да я прочете, нали, в момента, но времето за прочитане предполага време за размисъл. Едно забавяне. Е, това са форми на забавяне. Според мен това е най-важното нещо. Да намерим как да създаваме такива формати, такива места, в които да се забавят нещата. Нали, ето, едно забавяне, което разрушава динамичната ефективност на масите. Ако бандата, нали, това е банда, която се движи точно в движение, случайно нахуе в някаква сграда, която изглежда като място, тя ще е превърната много бързо в място за преминаване, където всеки влиза и излиза, всеки носи и изнася нещо. Това е бързо задигане. Грабеж заради самия грабеж. Аз бих казал, че наистина става просто точно за грабеж на местата. Пространство се ограбва по един много специфичен, динамичен начин. Задигат се статичните възли за забавяне и те се превръщат в магистрали. И тогава, нали, всъщност, нашия свят, жизнения свят на хората, където ние се опитаме да се увъртаме в такива места на забавяне, става невъзможен. И една пешеходна пътека
е буквално игра на живот и смърт, но буквално, защото няма значение там какви са. Все пак те развиват дори 60-50 км да развиеш, нали, което е допустимо. Нали, не случайно не е превишена, как беше тази скорост, която трябва да бъде съобразена, нали, с ситуацията. Нали. Това е изискването към всеки водач. Той трябва да кара със скорост, която да съобразява обстоятелството. Тоест непрекъснато той трябва да мисли за контекста, т.е. за местата, а не за път. Но законът се казва закон за движение по пътищата. Така че ето това е битката според мен. Битката е между пътищата и местата. И тя е концептуална, тя е културна. Никой не се занимава с места. Има такива по-скоро елитни, бих казал, разговори за местата. Включително някои от тях са културно позитивни, т.е. ми привличат внимание. Едно ново място в София има такива заглавия. Но това са бутикови неща. Всъщност това, което движи света, са пътищата. Било то по море, по сухоземни пътища и така нататък. Да. Но пътищата са кръвоносната стена и на технологиите. Което в крайна сметка, нали, има логика. Нали, пътищата са, нали, тая свързаност, те са, нали, ключова инфраструктура в крайна сметка. Това е нещо, което опосредства ние да можем да имаме модерен свят в момента. Ние сме много хора, имаме нужда от много неща, услуги, продукти, каквото или да е, да стигаме от точка А до точка Б, за да извършваме действия и така нататък. Рано пътищата съществуват, защото са оказали безкрайно полезни. Мисля, те решават някакъв много конкретен проблем. И още от преди римско време, в крайна сметка. Да, пътищата сами по себе си, да, но скоростта, която може да развиваме на тези пътища, нали, според мен не отговарят на реални нужди. Нали, понякога нямаме нужда от такава скорост. Напротив. Тя става самоцел, тя става въпрос на статус. Нали, твоята кола колко дига. Нали, дето си говорихме и за дроновете. Нали, не е важно какъв е този дрон, колко високо отива и колко бързо може да се движи. Нали, смисъл, скоростта става сама по себе си добродетел, така да се каже, на движението. Нали, това е нещо, към което се стремим. Това не е просто модно, това показва стратификация. Аз съм по-бърз от теб. Нали, ние като отидем да гледаме състезания по бягане, гледаме кой ще избяга най-бързо. Нали, дори и там е вкаран, в спорта този компонент. Да, то и като съревнования също наистина го има, да, на серенива. И като може би естетика, дори смисъл, то е... Бързото е по-добро. Бързото е красиво. Да. Може да кажем. И е добро, и е красиво. Ето, и етически, и естетически. Не може да го класифицираме като нещо хубаво. Нещо положително. Аз това ти казвам, че всъщност ние, макар че има такива движения, не, знаеш много добре, че аз приемам много се кефа на охлювите, които са символи на призика и правото. И смятам, че бавния, макар че много рядко бавно се движа. Аз се опитвам да ускорявам това, което правя. Но има такива движения, които се опитват бавно хранене, бавно четене, бавно пиене, не съм чувал. Но има някакви различни бавни неща. Даже и бавно пиене е такова табиатлийско пиене. Да, сигурно има такива, да не. Има такива движения, те са по-скоро сол и пипер. Не? Те са миродият. Те не са това, което движи света днес. Нали, света днес, нали, колко по-бързо стигаме и правим нещо. Това са критериите. Това са, ако виж, дори рекордите на Гинес. Скоро гледах един, който чупи с глава такива орехови ядки. И идеята беше колко орехови ядки щупиш за една минута. Примерно. Това беше и го гледат примерно, 20 000 души или там, колкото и да са. Това беше интересно. Стая скорост как те удряха като шевни машини главите им. Тоест, за мен ние имаме един култ. И затова говори за дромомания. Нали? Ние имаме култ към скоростта. Ние принасяме и жертви. В крайна сметка. Нали? Бавните се пренасят в жертва. Ако можеш бързо да минеш като светкавица, хубаво. Нямаш проблем, много си бавен, сори пич, нали, смисъл, това е, ние живеем в свят, в който скоростта е това, което определя кой ще, така да се каже, в някаква степен доминира, не просто оцелее. И изведнъж, нали, ти кажеш, направи организационен комитет срещу тая скорост. Няма шанс, човек. Нали, има шанс. В никакъв случай не срещу скоростта, нали? Това е много сериозна вече. Това е скоростта. Сериозен коментар. Всичко друго е маски, всичко друго е, как да кажа, менажиране на проблема. Да, това са капачки за цел. Нали, просто без целя е тук да си изкараш. Нали, точно, бих казал точно обратното, че ти смяташ, че разговорът е празен, а за мен тези инициативи са до голяма степен празни. Защото те просто отклоняват тая енергия. Казват, вижте, тук е, това е целта. Нали, това е проблема. Реши го. А всъщност скоростта продължава да бъде в култ. Ние продължаваме да се кланяме на този невероятен, нали, господ на движението. Нали. Така че няма да го оправиш това нещо. Каквито иска, тук да режеш ръка за това, че кара пак, нали, ако това е кеп, това са котира, това е готино, това е кул, нали, не мога да го спреш. И без ръка ще карат, нали, скоро. Така че проблема е всъщност концептуален, той е на много високо ниво и трябва да се разбере именно на това ниво, на културно-философско ниво. Всичко останало са последици. Това е все едно да лекуваш, да не някакво тежко заболяване, което има много различна причина, с аспирин. Нали,
Или пък с някакви други неща, които симптоми, нали, таргетират. Нали, а не, макар, че кръворазредители са полезни за тежки заболявания. Полезни са. Но, да, виж, тук съм частично съгласен. Да. Виж, тук съм частично съгласен в смисъл на това, че да, виждам това, което имаш пред, със сигурност скоростта ти е в основата и отношението ни към скоростта изглежда, че е някакъв елемент в основата на дадено нещо, може би съпъстваш с други неща, може би съпъстваш с, нали, идеята за стойност, за там, дали ще е съревновавена гледна точка на гледайте каква скъпа кола е и така нататък. Има някакви такива допирателни към общата тема за скорост. Същевременно, нали, очевидно това работи по различни начини на различни места. И ще продължим след това за скоростта. Според мен, това, че имаш някакъв основен проблем, то имаш много ключови проблеми в обществото. Нали? В смисъл, имаш много неща, свързани с нещо, което не можеш да промениш никога. Нали? Като цяло имаш фундаментални проблеми в капитализма, но в крайна сметка ти е нещо, което също работи. Нали? И съответно трябва да видиш все пак как да го урегулираш по начин, по който да митигираш жертви. Нали? Смисъл, това не е, не мисля, че това е безсмислено начинание само по себе си, защото такъв случай то е някакво такова изцяло победенчески подход към нещо, което знаем, че е част от човечеството. Не съм съгласен, че това е по този начин. Ако това беше чак толкова ясно, нямаше да имаме дори и закони, защото да го регулираш? Не харесваме скорост. То винаги ще хора ще карат с висока скорост. Ама явно работи по различни начини на различни места. И различните мерки, които се взимат, дали са законодателни мерки, дали са някакво социално нещо в посока awareness и така нататък. Нали? Те най-вероятно имат някаква стойност. Да, няма да ти решат кардинално проблема, но може съответно да го омекотят под някаква форма, защото утре няма да се откажат хората от колите, те ще са там, но има разлика между как работи това нещо при нас, нали, как работи прямо в други държави. И това е нещо, което мога да адресираш. Да, но зависи, пак казвам, какъв е сигнала, който даваш към този, който кара. Примерно да речем, някой кара, особено мотоциклетистите, те мотористите, които карат с едни двигатели, които бръмчат, нали, могат да събурят 4 квартала. Нали? Да, като това е абсурдна тема за мен. Ами, абсурдно е, но те имат парад. Нали? Те правят точно това. Те правят парад. Нали? Ако е гей парад, голям проблем. Но ако пъркат, нали, с тези мотори, вече всички събират да ги гледат. Нали, ето ти, нали, оттам тръгват нещата. Те тръгват от това да има хора, които са бавно. Защо няма парад на бавно движещи се мотоциклите? Нали, ето това е нещо, това е декларация вече. На тихите мотоциклите. Ами, да, тихите и бавни. След да ги бутам даже. Това е абсурдно изглежда на пръв поглед, но това е доста добър перформанс. Това е провокация вече. Това показва, защото хората, които занимават, нали, които са публични, за съжаление, инфлуенсърите, в момента са публична личност, те могат да въздействат върху другите хора, защо не тръгнат, нали, да изпращат сигнали. Това е абсолютно семиотичен акт. Нали, да покажеш, че бавното е по-смислено, бавното е по-ценно. Как искаш да расте детето ти? Бързо или бавно? Нали, как искаш да минава времето с човек, който обичаш? Бързо или бавно? Има моменти, в които скоростта очевидно е непродуктивна и е проблематична. Нали, и ако ти акцентираш върху тях и покажеш, нали, в един момент ти можеш да осмислиш това нещо по различен начин. Скоростта вече да не е оне, дето мачо, дето ще покажа, нали, колко е голям. Дай сега ще виж как ще дигна, нали, как карам коли. Нали, като влезат с някакви предавания, включително супер популярни, нали, някакви, които карат голяма, силно, много големи скорости, големи коли, тук сега и вече всички ви спадват в захлас. Нали, ето това е култа към скоростта, който води в крайна сметка към някакви лапита, които карат коли и блъскат други. Защо? Защото те това смятат за ценност. Това са сигналите, които им се дават в обществото. И затова е много важно на това ниво да има и обратно. Никой няма да свършат сигналите, които са аве скоростта. Те сигнали винаги ще ги има, както и за наркотици, както и за всяко нещо. Но няма достатъчно контракултурни, контрасигнали в обратния смисъл, които да са културологични, които да създадат такъв идеологически баланс. Затова, че и бавното не е някакво там, като ние веганите, бавните, бавно, гео, джендерите. Нали, смисъл, не става въпрос за някаква маргинална общност, а става въпрос за нещо, което е изключително ценно за човек. Нали, и за културата на човек. Бавното наистина може да бъде изключително продуктивно. Много по-продуктивно от скоростта. И това нещо, примерно, много рядко се говори за него. Нали, когато искам да влезе в една програма и да стигна до някаква информация в нея, бавното не е ценно. Защо пък да не е ценно? Ами ако искам да го разбера, ако искам наистина да вникна в това нещо.
Нали, трябва ли да изслушам един подкаст за 14 минути, защото нямам време? Това е бързо също. Mm. И мога, както с теб го правим за час и половина, да речем. Някой го правите за много повече. Нали, това означава ето, работа с скоростта, макар и под формата на някакви разрези от време в случая, защото не казвам, че говорим бавно, но така или иначе. Нали, има платформи, които си пускат книги да си слушаш на два пъти забързано повече. Нали? Ето ти пак същото. Серия хора слушат подкаста в момента на 1,5. Еми ето. Примерно, да. Нали, това хубаво ли е или е лошо? Е, това е разговора. Това е разговор, който за мен има смисъл. Хубаво ли е или е лошо да слушаш бързо или бавно? Кое е по-добре да слушаш? Може би зависи какво слушаш, разбира се. Но все пак това е разговор, но някак си стои, пропуснат. Отдолу, според мен, винаги стои някаква част от ефективност. Нали, смисъл, това е ти спомена, нали, да. Че в крайна сметка хората се опитват да си оптимизират времето, защото оптимизирайки си времето, приемат, нали, че те са по-добри. Практически в момента, в който ти можеш да вземеш повече информация, нали, да възприемеш нещо за количество време по-бързо, значи тук си измислил начин, по който да си по-ефективен. Спечелил си. Да, ти си спечелил цялата... Не, просто имаш нужда. Това така е много важно нещо. Сега вече минаваме в една друга плоскост. Добре, ще реагирам на това. Цялата тема за ефективността, според мен, ти идва също и на пътя. Нали? Смисъл, ти, защо да караш с 60, примерно, на извънградско, като мога да караш с 90. Нали? Смисъл, ти може да, даже е позволено да караш с 90. Мисъл, и съответно ще караш на лимита. Ще караш 89, 90, 91, 89 до момента, в който, нали, евентуално може да има камери, тогава ще се правиш още повече на много по-бавно. Тогава ще спреш направо. Да, но съответно, ако караш по-бавно от лимита на скоростта, всички ще мислят за луд. Между другото, защото аз това абсолютно. А то е проблем. В смисъл, ако караш бавно примерно в дори на магистрала, нали, даже има минимална скорост. Това също би могло да е проблем. Да. Даже нямам предвид за някаква долна граница. Представи си, просто шофираш по... Аз това съм го правил. Примерно преди няколко години прибирам се от Пловдив и реших да мина през Подбалканския път. Просто минах по-красиво. Ами да, защото искам, нямам нещо конкретно, просто харесва ми просто бавно да мина от там и да ще спра там някакви чешмички, ще разгледам някакви места. Не, ще мина там през имам село там, Мирково се казва, ще мина през него, защото не съм минал от супер много време. Да. И просто ми беше не такъв бавен ден, където съм си пуснал да ми бумти някаква музика, някакъв икономист, нещо минаваше, някакво, мисля, да, приятни неща. И съответно това аз виждам, че като карам бавно, и то не много по-бавно, нали? Карам примерно за 10 км в час по-бавно от ограничението, нещо от този порядък, и хора ме изпреварват с 200, нали? И съответно след това те карат много над ограничението. Да, и съответно то си личи по начин, който изпреварват, нали? Такова, че е такова на ръчки, и то е някакъв лут, това, дето кара, нали? Там с... Да, и... Това винаги според мен е свързано с ефективността. Нали? Че ти, ако си оптимизираш пътя, ти е половин час по-бърз, примерно да стигнеш по-бързо от София до Пловдив, нали, ти съответно си изпечелил време. Нали, така? Ами виж, да, но за този опит за по-голяма ефективност, оптимизация, стои всъщност не толкова желанието за това, макар че, нали, колко спечелваш, колкото страха от това, че ще изпуснеш, че живот ти изтича, че времето ти е ограничено, че след това няма да, как да го върнеш обратно. Има един такъв темпорален драматизъм, и той е резултат от факта, че ние знаем, че всички ще умрем в някаква степен, подсъзнателно или не, и че след смъртта няма нищо. Тази скорост е резултат от края на религиите в начина, по който Европа ги е консумирала, грубо казано. Тоест, след като Ниче обявява, че Бог е мъртъв, нали, скоростта е всъщност това, което живее. И то живее все по-сериозно, нали, в нашите общества. Защото наистина, ако ти имаш един край, точка много сериозна, която ще смаже накрая, и ти оттам нататък си нищо, ами ти разполагаш само с времето си. Ти го броиш, това е най-голямото счетоводство. И ефективността, когато говорим за време, пестене на време и прочее, всъщност точно отговор на страха, че аз си губя времето. Аз в момента това време мога да го използвам, както ти кажеш, вместо да говоря тук празни приказки, защото трябва да прави инициативен комитет. Или нещо друго, няма значение. Трябва да съм наясно защо го правя това, защото няма да мога да си го върна.
много специфична такава нотка, драматична на това, че просто нямам друг шанс, освен тук и сега. Mm-hmm. Нали, няма никаква трансцендентност. Не мога просто на едно нещо да разчитам. И тук идва и биокапитализма, и преживенческия капитализъм. Трябва да преживее колкото се може повече и прочее. Просто скоростта е също преживяване. Тя се продава като преживяване. Mm-hmm. Има толкова много увеселителни скоростни влакчета и всякакви други паркове, които всъщност продават скорост, нали, като преживяване. Така че цялото това нещо идва именно от тази несигурност, че всъщност има някакъв смисъл в това, което правя. Mm-hmm. И тъй като не мога да разбера какъв е смисъл на това говорене, примерно в момента, аз казвам, бе, дали ефективно вкарвам нещо, което е невъзвратимо и всъщност ме води към един абсолютен край. Или аз правя нещо, което, примерно, в един друг културен контекст, би могло да се оцени, когато дойде страшния съд, примерно. Тоест аз правя нещо, ама след това те ще ми го проверят, нали, ще имам шанс, ще живея по някакъв друг начин. Това е един друг разказ, в който вече времето, така как да кажа, вечността, там където времето се разпада, предстои, евентуално. Тоест, моето време не е ограничено. Аз мога да получа качествено различно такова отвъдвремево преживяване в един момент. Съществуване или как да го нарека изобщо, ако това може да е съществува. И тогава това време не искам всичко да направя, да наблъскам това време. В смисъл да бъда и този, и този, и този, 20 неща да пробвам, на 1000 места да отида и т.н. Това не ми е важно да събирам. Аз не съм колекционер на преживяване, поради което скоростта да ми е приятел. Аз имам две неща, които да направя в живота си. Обаче искам да знам, че като умра, някой ще ме прецени по тях. Има и такива хора, които живеят в момента, нали? Но да оставя наследство. Две неща искам. Не да съм ходил, не знам, да съм правил, да съм карал всякакви възможни коли, мотори и прочее, всичко. Не искам всичко, искам няколко неща. Нали? И знам, че те ще бъдат тези, по които аз ще бъда оценен. И аз тогава ще имам достатъчно време да спра и да помисля, кои са двете неща, които искам хората да ме помнят, нали? Които искам да знам, като умирам, че ето имало е смисъл. Нали, това е разговор за смисъл. Всъщност скоростта понякога е стратегия за избягване от разговора за смисъл. Нали, аз просто като дигна скоростта, бягам от... Защото другото е като депресия. Обратното на нали, някакси, което също е много очевидно културно обагрено, негативно. Нали, депресия, нищо не правя. Седа и нищо не правя. Ето, стал някакъв факт се е случил, нещо се на пътя и аз вече съм в депресия и нищо не мога да направя. И кажеш, ужас, този човек е непродуктивен. Той си губи време. Какъв е смисъл от съществуването? Ма тая депресия има за цел точно това, да осмисли. Тя е дори преди разговора. Тя показва, че този човек се нуждае от някаква форма, освен на нали, лечение, но също така и на разговор. Не случайно психоаналитиците работят основно през разговор. Защото този човек трябва да спре и да почне да мисли какво да прави всъщност. Депресията е обратно. Не, тя е една дупка. Отваря черната дупка на в света на скоростите. И ти в този момент нали, наистина можеш да решиш какво ти е важно. И ти както ти всъщност имаш подобно нещо, ти не знаеш какво да направиш, искаш да направиш, но като че ли... Аз все още не знам. Да, но като че ли е по-добре нищо да не правиш, не? Защото все още не знаеш кое е най-важното, кое трябва. Ти мога да правиш 20 неща. Някой мога да ти кажа, напреги всичките, бе, нали, все някой ще е по-продуктивно и то така, че на втора скорост, увеличи ги на два пъти скорост, нали, и ги направи. Но ти виждаш как се предпазваш, т.е. има нещо, което те спира, което показва, че няма смисъл от това да заменеш смислените неща с много направени на повишена скорост. И това е нещо, което нас не липсва според мен. Той е разговор за това, кои неща не си заслужава да бъдем направени. Но той е разговор против търговските, как да кажа, закони на нашето общество. Ние имаме страшно много старт тъпи, нали, говорили сме, че нямаме нито един старт даун. Нали, ние се храним с прогрес, който е скорост, той трябва да се ускорява, всъщност тези проценти на всякакви изчислителни икономически показатели са скорост, просто в други числа. Скоростта на ежедневието под различните му форми. Да, и те нямат интерес от това ти да не правиш нещо. Да мислиш. Кое е по-важно? Да избираш. Няма смисъл да избираш. Вземи си 10-те. Имаш... Това е максимум, винаги. Да, 5 вида, примерно, телефони или лаптоп. Вземи си от всеки един по да имаш. Защо? Нали, и след това бързе. Нали, вместо да изкараш един, да караш, вместо 5 единици да ги използваш по една пета, т.е. обратното место да използваш един за цяла единица, ти използваш 5 за тази единица и съответно времето не ти стига, защото ти трябва да и всичко да управляваш. И аз това съм против това, което ти каза, че имам нужда от скорост. Не, нуждата се е превърнала в опиума на народите. Нали, едно време Маркс се казва, че това е религията. Опиума сега е скоростта. Наистина под всякакви парчета, всякакви формати. Това не става просто само за движение на пътища, но тя е най-видима. Не, просто като видиш, ти усещаш тази скорост. Като е натиснеш пръста, ти усещаш и кажеш, Боже, гледай, аз съм вече отвъд себе си. Да. И този разговор, нали, пак казвам, той е мютнат.
Той е мютнат, като веднага се произвежда нещо друго в ускорено, нали, инициативен комитет. Бързо сега да направим, нали, нещо, бързо протест, бързо, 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 т.е. на скорост, със скорост. Насрещу скоростта, обаче на скорост. Нали. А всъщност това, което, нали, наистина, може би, трябва да се разбере първо тук, условията, при които това е критиката, нали, от Кант, този наистина преврат, бих казал, нали, обрат го нарича коперникански, той, нали, в философията, нали, ние трябва да осмислим условията, които правят възможно съществуването на съответния проблем и неговото обговаряне, така да се каже. И условията, това е критическата теория, с това занимава критиката. Тя, разбира се, от Кант е претърпява много сериозни промени. Даже сега се говори за метакритика, за метакризи. Какво ли още не? Но критика на самата критика, че и тя самата не може да устои на собствения си метод, на собствения си подход. Но това е един друг разговор. Въпросът е, че наистина ни трябва да осъзнаем условията, които правят възможно съществуването на този проблем, като персистираш. Защото за мен това е най-логичното нещо да се случва. Да умират хора на пътя. Това е най-логичното нещо да случва в нашия свят. И то да, се случва. Да, то, като ги събереш като фактори, нали, то не е очудващо. Нали, смисъл, то е... Аз очаквам, не мисля, че, не мисля, да, че някой даже би спорил по тази тема. Нали, просто тук е... В някакъв смисъл това, което ти полагаш като... Нали, като проблем, с което съм съгласен. Бе, за момента не каза абсолютно нищо, с което аз съм несъгласен, което е много депресиращо. Това е добре. Как депресията е положителен герой в случая? Съгласен съм сега, знаеш, пиво, аз по-скоро клоня към, нали, по-скоро клоня към това, което ти описваш в момента. Нали, аз предпочитам да оптимизирам, да свърша работа. Ако имам опцията, нали, имам три опции, ако мога да направя и трите, просто с оптимизация ще ги направя и трите. В смисъл, това е, да, моят подход. Аз идентифицирам също тия проблеми в този подход. Аз, ако тази съм честен, се опитвам в някои части от, нали, живота ми, се опитам да си нареда някакво спокойствие и опция да взема решение. Аз заради това, ако, нали, когато бяхме се чули, аз можех директно в същия ден да хвана и да почна да върша неща. Можех, но за това си давах някакво време. Мисля, това като цяло работи добре за мен последните 10 години. Давам си обикновено време за някакви неща. Но все пак, когато стигна до решение, аз пак ще действам бързо. Мисля, аз предпочитам да мога да съм... Тук трябва вече това нещо да го направя. Любосветкавицата. Ами тут не е толкова... Да, супергероица такива, да. То не да е... Не да го... Комиксите. Не да го изпълниш бързо, а съответно бързо да вземеш в крайна сметка вече ясното решение, а не вече да продължаваш да се колебаеш пекалено много. Е, това е да си решителен. Това е различно. Да, но то пак е свързано според мен с хора, защото винаги има причина, поради която да не действаш сега. Нали, мисля, винаги ще има дори следствие на яснота какъв е проблема, какво искаш да направиш, така нататък, винаги може да си намериш, да, ама не сега, защото нещо не е момента. Е прокрастинация, т.е. отлагането. Да, да. Което аз го интерпретирам като не като само... бавно. Ми като бавно в крайна сметка. То не е да. Тръгнало за да е бавно. То е минус безкрайност. То може да е решително, да, но да е бавно. Аз решително, системно работя върху упрена. Може да е което години е okay. наред. Не, да, това и за мен е окей. Okay. Аз даже да. По-скоро се препознавам в неща, които не са като период кратки и съответно експлозивни. Аз повечето неща, които вършат, смисъл, виж, да. Рацио го правя 12 години. Нали? Смисъл, не, сега ще направим най-якото събитие ever и съответно ще закриеме след това цирка, защото сме успели. Нали? А съответно е нещо, което е с някакъв продължителен ефект, то се видоизменя, нещо, на което съм си положил някакво количество от време и аз просто си го изсипвам това време вътре, защото считам, че това е нещо, което искам да върша. И то не го правя бързо, нали? Мога понякога го правя по-интензивно. Мога понякога го правя по-малко интензивно, мога да си отделям периоди, в които да си преосмислям неща, видоизменям неща, като теми или като подход. Нали? Но аз си представям, че човек трябва да може да си инвестира времето в някакви неща, които са дългосрочни. И не задължително те да бъдат изпълнявани експедитивно. Някои неща трябва да се изпълняват експедитивно, но не всички. Да. И аз също имам така, лично мога да кажа, че имам проблем с избора. Защото скоростта в някаква степен е алтернатива на избора. Това, което каза. Като имаш три неща, обикновено искаш да вземеш трите. За да го направиш, така, обаче ще трябва по-голяма скорост. Защото времето е едно и също. Ти не можеш да прочетеш
в рамките на един ден повече от 24 часа, дори 24 часа четеш. Нали, тоест, за да прочетеш тези 24 часа повече от книгите, които би прочел бавно, трябва да четеш много по-бързо. Нали, така. Да. За да прочетеш три книги, примерно. Или си вземеш Blinkist. Нали? Да, и да си мислиш, че си прочел книга. Да. Да, да. Това е, още, това вече е качествена промяна там. Нали? Но, но да, но скоростта на скоростта е алтернативата. Това е ключа към това да я получа всичко. И за мен това е големият проблем, че скоростта убива избора. Но това е, пак казах, много полезно и затова технологиите са първия съюзник на икономиката, стартъпите, нали, те всичките технологични. Защото тя помага на икономиката точно това. Вместо да продава, да има един печеливш бизнес, има три печеливши бизнес. Разбираш? И скоростта е много добър съюзник. Аз просто ти предлагам... получаваш трите. Предлагам следното. Да, ако искаш да се върнем на някакви стъпки, защото ние влязохме си в крайна сметка с някакъв коментар върху, нали, тема, свързана с скорост по пътищата, и то е много лесно, виждаш, да се разклониме към всички неща, където, нали, скоростта е, живее. Проблема, да. Да, така е. Но прямо тук, според мен, при скорост на път има една допълнителна тема, която е... може би пак е свързана и с ефективността в някаква степен, но по-скоро е свързана с автономията. Нали, защото един автомобил, ти мисля, че се спомена нещо в тази посока, нали, той е символ на свободата. На, да, свободата. Е друго, да. И съответно, тук... според мен автономията играе голяма роля, тъй като то не само, че си независим от градския транспорт или нещо подобно, а просто вследствие на това, че можеш ти да присъстваш физически на различни места с променлива скорост, така нататък. Няма да избирам, насякъде съм. Това е също избор на места. Да, да. Тоест, ние в момента, в който говорим за скоростта, Не твърдим ли, че по този начин това ни дава много повече нива на свобода, и съответно това е причината, поради която ние не искаме да го сдадем, защото, нали, освен че сме по-продуктивни, имаме повече поле за избор. Мисля, има повече неща, които може да направим. Това е абсолютно същия разговор, който бях тръгнал да водя, защото това са въпрос на избор. Свободата, нали, е избор. И мога да избера, вместо да е или този избор, нали, да съм, да живея в София, в Пловдив, мога да живея на двете места. Стига, мога бързо да се движа между тях. Не? Какъв е проблем? Мога да живея на двете. Работя едното, живея на другото, едновременно в двете. Тоест аз не избирам къде да остана, нали, цял живот там да седа, ами мога да си позволя, свободен съм, да избера и двете. Да избера и трите, да живея на още един град, на още четири. Стига да имам бърза кола, за да мога да отида веднага. Мога да живея извън града, на много хубаво място, в планината, а всъщност да работя и да съм много близко до града. Стига да мога да се приближа, да се придвижа за 30 минути. Тоест, тази свобода действително минава през факта, че не ми се налага да избирам. Аз избирам всичко. Нали, всичко мога, или повече. Е, всичко, наистина нямаме такава скорост. Още, може би, това е утопия. Нали, такава. Телепортация. Да, нали, това не можем да го постигнем, но има една такава илюзия, че можем да постигнем много повече. Вместо от 10 да избера едно, мога от 3 да избера. Ако избирам 4, вече се минавам в друга класа. И това са класи, които се разграничават помежду с скорости. Нали, това е като първа скорост, трета скорост на колата, това са класи. Нали. Така че в този смисъл, да, дава свобода скоростта. Но... тя ти приближава неща. Да, свобода в пространство, което е първичната свобода, свободата на движение. Това е основата на всяка свобода. Тя дава обаче още едно нещо. Тя дава и власт. Много голяма власт. Скоростта. Нали, той, който изпреварва реално, показва, че има власт върху скоростта, през скоростта върху пространство. Ето аз, нали, аз съм над тебе. Имам контрол върху скоростта, който е по-голям от твоя. И съответно аз владея това пространство по по-добър начин. Аз имам по-голяма власт в тази ситуация от теб. Нали, тя не е върху определено място. Тя не е като властта на държавата върху определена територия. Това е властта на този, който продуцира скоростта върху движението. Нали, и от тази гледна точка действително, нали, тя е свързана с огромен риск, тази власт. Ако вземеш, ще се удариш едно дърво, дървото ще свали на земята буквално, на място ще остане, както е починал на място, докато се движил с 100 км в час. Това е обратния удар на местата, отмъщението на местата, или как, наистина приземяването към мястото на скоростта, на движението. Но хората, които се движат по-бавна скорост, те нямат тая власт върху движението, върху взаимодействието в пространството между отделни движещи. И те затова са пострадали. Ако удариш някой, който се кара по-бавно,
най-вероятно той, който ще пострада, е той, който е карал по-бавно. Може би, нали, ако той, който е дарал, карал по-бързо. Сега това са, разбира се, много субективно, много кой е пешеходец. Той няма такова, такава власт върху пространство около себе си. Нали, не случайно, един от важните принципи е да пазиш пешеходците. Има практика, между другото. Ние няма да влизаме в нея, но ето това също е много интересен вече вход към конкретните проблеми, които ти каза, че са важни за решаване, и аз съм напълно съгласен. Дали може пешеходеца да допренесе за смъртта си, грубо казано. Например, ако пресича там, където няма пешеходна пътека, на червен светофар или пък диагонално, знаеш, някои хора не пресичат, нали, първо така и така, нали, т.е. единия светофар, след това другия, за да отидат по диагонално в другата част на, на някакво кръстовище, ами директно, диагонално пресичат, реално сблъсквайки се по траектория с движенията по двете платна, по двата двата пътя. Да, двата пътя. Двата пътя. Така че има един такъв голям въпрос. Дали, нали, пешеходеца някакси е господар? Трябва ли да минава другия голям въпрос? Отгоре, отдолу или да бъде минават по земята? Кой има право на земята? Това е един много интересен архитектурен, според мен, сблъсък, който показва също има културно послание. Сега, ако пуснеш, нали, хората да минават отгоре или отдолу през подлеза, това означава, че света им, където е, той е на земята, не е техен, той е на колите. Трябва да се образа с колите. Да, те са тук господари. Те имат власт. Хората с коли ходят по земята, другите купаем отдолу, минаваме под земя, над земя, нещо, съобразяваме се с тези, които имат власт. Те са власт имащи в това пространство, в което е нашия живот. Очевидно става въпрос за много ясно послание. Нали, по същия начин, нали, в съдебната практика, какво означава да допренесе? Нали, той е бил виновен, като най-жнайто е изнасилиш от хора с къса пола. Нали, не е точно така, разбира се, сега не могат да минават къде си искат, но когато става въпрос за градска среда, нормално е, нали, колите са те, които съобразяват. Ама те много бързали за работа. Еми, хубаво да е, може да бързаш, ама ето скоростта отново. Не е важна скоростта. Нали, ако ще тръгнеш по-рано, нали, ще направиш нещо друго, за да компенсираш, нали, някакво закъснение и прочее, което, нали, за теб има значение. Но не и да е за сметка на пространство, в което хора могат да върват бавно. И затова е много важно да има улици, които, нали, нямат движение или споделят, нали, автомобили и хора споделят едно пространство. Тогава вече има един ритъм, който очевидно е към хората. Няма хората как се приспособят. Колите се приспособяват. И в крайна сметка, нали, този тип напрежение, което е между автомобилите и светно и пешеходците, и може би напрежението е по-скоро между желанието за скорост, поради каквато да е причина, дали, защото закъсняваш за работа, дали, защото просто много искаш да караш бързо, нали, просто много ти харесва, това е, носи някакво удоволствие или whatever. Нали, в смисъл, как това нещо се навигира в такъв случай? В смисъл, как го... нещото... Каквото си говорим, това не е нещо, което си отива. Не знам. Мисъл, ти може да си по-голям оптимист кое от мен. Кое да си отива? Скоростта? В смисъл, желанието за скорост. Мисъл, това не изглежда, че е едно от тия неща, където дали ще е инициативен комитет, дали ще е много добра кампания или едифоси. Смисъл, то е малко въпрос на как ти изглеждат и ценности, и структурата на обществото в момента на цяло. Нали? Смисъл, то е много свързано с всичко, което правим, нали, по начин, по който ти го кажеш. И ние трябва да живеем с това под някаква форма. Тоест, ти имаш едно търкане, което се получава, нали, това желание спрямо как работи реалността. И какво правим? Ето, това, което може да направим, е всъщност да търсим някаква, примерно, етика на движението. Т.е. някакво осмислене на този процес на взаимодействие, както ти каза, търкане, напрежение и така нататък, през някакви добродетели включително, през някакви ценности, а не през някакви показатели, колко са умрели, каква скоро се вдига на този път. Това си остава. Никой няма никаква причина, поради която да се махне. Нали? Това не е проблем. Т.е. как да е проблем изобщо, нали? То е част от решението. Но въпросът е, че то не може да бъде решението, няма как да се справи с тази задача, защото задачата е много по-различно, дълбоко ниво. Нали, и ние някакси трябва да в тази етика на движението да говорим за скоростта като ценност. Нали, това нещо кога е ценно, защото тя в някои случаи е абсолютно, нали, някакси безспорно ценна, в други случай не е такава. Нали, и ние трябва, в други случаи е просто фукане, е някакво, как да кажа, тогава е някаква безцелна власт, демонстрация, показване, сигнал за някакво превъзходство или за някакъв проблем, може би също. Така че тази скорост ние трябва да може да я разпознаваме. Най-малко като лицевите мимиките на тялото. Тоест, на лицето на скоростта не е
маска. Не е едно и също. Не, но и ние също трябва да разбираме кога е една скорост, в какъв контекст, каква скорост е добра, лоша. Тоест, да, кога е патологична, кога е полезна. Да, и да може да го говорим, и да може да възпитаваме дори в децата си. Нали? Не бързо се направи домашните тук и да ходим, нали, на кино, па после много бързо се оправи, за да може да отидем и на ресторант, па после много бързо се оправи, да може да си легнеш, нали, в 10 часа. Нали, смисъл, това е част от възпитанието, където, нали, минава ценности. Няма друг начин, по който ценностите се предават. Тоест, то минава през възпитание, през говорене. То възпитанието е тип, ключа към възпитанието е разговора. И примера, разбира се. Нали, аз не мога да кажа, бе, легни си в 10, ама всъщност аз си остана 2 часа, защото точно тогава ще направя 5 неща, които иначе нямаш да мога да направя. И трябва и аз да мога да го покажа. Това е някаква много, как да кажа, йога практики, източни практики се опитват да направят това, честно казано. Да не откриваме топлата вода. Те се опитват точно това да направят, нали, чрез концентрация, чрез... Те обаче изтискват до края движението. Те се опитват да застанат в една позиция, нали, да седат примерно. Нали, има такива други, които не го правят. Те се движат, но, нали, тези, които са от висшите нива, нали, на такива практики източни, нали, те умъртвяват движението. Нали, представи си до така степен, че не се усещаш, че дишаш. Да, това е другата крайност, според мен. В смисъл, да, може би, докато спиш, не мога да постигнеш такова състояние. Пак се движат очите, нещо се движи. Не мога да умъртвиш движение така степен, че то да липсва. Така че за мен, нали, наистина те са някакси вопъл, нали, такъв вик, нали, в една пространство, което всичко е въпрос на скорост. Нали, те изведнъж казват, ето сега може да няма движение. А това не е така. Въпросът е да има движение, но то да има етика в себе. Тоест да има осмислене и от тази гледна точка, кое е добро, кое е не толкова добро, кое е лошо движение, кое е движение вреди, кога може да обвиниш някой за определен тип движение, и то през скоростта. И това е много по-специфичен разговор, той може да е обаче и наистина много, примерно колко време си миш зъбите. Някой, и айде, нали, отивам да гледам ергена, в смисъл нещо друго. Но това е свързано все пак и с качество. Ами да, и с качество, но бързо. Може да продадат нови четки за зъби или пасти, които пък за много по-бързо си мият. Нали? Тут може, това е бизнес модел. Май, превърне. Пак скоростта ще почне да продава. Или всъщност смирането на зъби е някакъв ритуал, който може би има за цел. Има една много хубава книга, Край на ритуалите. Но няма да я коментирам. Не, но ритуал е точно това. Посветено време. Т.е. сакрално, смислено време, в което аз не бързам. Като ти на неделната служба, да речем, аз не бързам да мине, защото след това имам да отивам някъде другаде. Мога да остане и цял ден там, ако се наложи. Тоест, миенето на зъби, какво е? Някаква, просто си почиствам зъбния камък или има някакъв смисъл? Може би да няма смисъл. Може това нещо да го махнем от ритуалите. Това е разговор. И да кажем, то е ефективен. Ако има база зъби, които само я допирам за една секунда, махаме или просто отварям се устата, облъчвам нещо, всичко унищожава и аз се тръгвам след това и няма вреда и така нататък. Ми ще го махнем от ритуалите. Но може би има други неща, които имат смисъл да са бавни, да минават през определени неща и да не бързаш, да не си гледаш толкова никакъв, колко. И то, горе, с това е свързан въпрос, да. Че, нали, окей, скоростта имаш различни лица в нея, мисля, има места, където е полезно да се оптимизира, нали, защото, нали, води до по-голяма продуктивност или съответно нали, просто работи по-добре процеса, ако е бърз, пълна автоматизация на производства и така нататък, ти искаш там нещата да са бързи, ако може да са 10 пъти по-бързи, супер, нали, защото то създава някаква стойност, която е супер. Но, примерно, процесора на компютъра, да. И да, в смисъл, има неща, да, които, нали, са, естествено е ценност да е толкова бързо, нали, за съответното производство и така нататък. Докато, нали, някаква ритуалистика и така нататък, то е дефинирано, че е това нещо и то не бива подобрено по някакъв начин от това да бъде изпълнено по по-бърз начин. И сега, освен в очеизвадните примери, нали, то по някое време, за да имаш тази етика на скоростта, за която ти говориш. Движението по-скоро, на движението, защото скоростта е един от възможните индикатори на тази етика. Да. За да го имаш това нещо, в крайна сметка ти трябва да... Даже не съм сигурен как би подходил към този общ разговор, защото видиш, че нашия разговор в момента, където горе-долу тръгнахме от една изходна точка, нали, той се разпиля. Ние отидохме много бързо в все различни теми. За мен са едни и същи. Просто съм... Не, може да са различни проявления. Нали, но изкочихме от пътя. Нали, смисъл, взехме серия различни пътища, за да говорим за тази тема. И съответно, като казваме, ето, нали, тук искаме в обществото да има някаква промяна, нали, за по начин, по който осмислят скоростта или движението и така нататък. Че има правилни, грешни неща, или по-добри, или по-лоши, или whatever, някаква квалификация.
как го водим, като ние с тебе не изглежда, че стигаме до нещо, което е комуникируемо към хора. Защото, смисъл, нали, да го приема и като критика конкретно, да, нали, към тебе. Да, да го приема, какво, това е кога пък не, смисъл, е било лошо критиката. Не мисля, да. не е като нещо, което мисля, че примерно с тебе като го разговаряме в момента, не мисля, че, нали, то е минус цялото нещо, но в крайна сметка, ако все пак искаме да сме продуктивни с нещо, е смисъл да излезе нещо от този разговор, освен хората сега да го изслушват, и са такива, те говориха за скоростта, нали, бе, май трябва да не бързаме за някакви неща толкова много, може би някаква така планта някой може да си вземе, нали, не следва ли все пак да има нещо осмислено вследствие на това нещо, така че кажем, може би трябва да мислим за скоростта по хикс начин в този домен, по игрък начин в този домен. Може би ни трябва някакъв друг тип образование. Може би да го интегрираме по някакъв начин като практика. Но това е много просто продължение, реално. Примерно, веднага ти казвам, едно много елементарно продължение. Колите трябва да бъдат, но това не може да се случи, защото именно логиката на хората е различна. Примерно, има различни една част от града, която е централна, в която не могат да влизат коли. Друга, в която ако влезат коли, са под 30. Трета, която е под 50. И в целия град, да речем, да не може да се движиш с определен скорост, да изобщо не допускаш коли. Тоест, нали, играч, така се каже, на пътищата, които имат много по-голяма власт от тебе, много по-голям шанс да оцелеят при отдигане на скоростта. Нали, това е елементарно решение. В смисъл, обаче това никога няма да стане, защото нямаме възпитание. Защото това, за което, защото сме изпуснали, бързайки, нали, разговора, който в момента се вижда безполезен на тебе. Защото ако аз сега примерно кажа, не безполезен. Мога да. Ако в момента спрат колите и примерно по някакъв начин ограничат достъпа на коли, които те няма как да, физически да ги ограничиш. Нали? Макар че и това е възможно. Това вече е някаква диктатура, нали? През технологиите, което може да се случи. Може да има изкуствен интелект, който ти ги спира. Може да инфраструктурата засича и да ги спира. Нали? Може да имат някакъв такъв kill switch, нали, който да ги убива колите. В момент, в който дигнат, нали, праз, да ги наказва на място. Тоест, може да се превърнем в изключително така насилственици, насилствено да подходим към този подход и да ги спрем тези неща. Можем, има вариант, според мен, но ще има голям протест. Ще кажа, как така, бе, аз живея тук, не мога да си отида с колата. И защо ти е да си ходиш с колата? Нали, смисъл, трябва примерно да има някакъв ред, точно заради това. Има ли места в града, в които просто колите не са желани? Те няма как да присъстват с 5 км в час, 10 км. Какви сте коли? По-добре, вървиш. Нали, смисъл, за каквото са коли в пространства, в които те няма как да развият скоростта, някаква базова скорост от това, което всъщност са направени да правят. Тоест, разговорът е за това. Обаче веднага ще има против. Как така? Аз не мога да се отида. Сега трябва колко време ще ми отнеме да отида до работа сутринта. А с колата колко ми е лесно. Па не знам с какво. Нищо, че се оплаквам от задръстване и прочее и прочее. Всичко това е. Просто да изкараме колите извън града. Не случайно има такива специални буферни паркинги, нали, които се спират да увеличим градския транспорт, да дадем възможност през, защото той не може да се движи с такава скорост, макар че един трамвай, ако се дойде, бавно се движи, моята уби на място. Нали, първите смърти в България са били точно от трамвай, блъщащи хора. Говорим преди 100 години, нали, тогава те са били убийци буквално от трамваите. Сега се движат много бавно и, нали, изглежда странно някой да умре от трамвай, но още се случва. Така че за мен това е протеста, който виждаш в момента, в който решиш да извадиш колите от някакви градски пространства, показва, че всъщност ние сме пропуснали този разговор. Защото хората не разбират защо ги вадят тези коли. Що ги вадиш от тези коли? Аз искам бързо да отида. Е, това не е ли много нихилистичен прочит на цялото нещо? Смисъл, да, може да е пропуснат, да, може да не е свършена работа, да. Нали, когато е трябвало да бъде свършен, когато е било правилния момент, нали, да се катализира този разговор. Но сега в момента е друг момент вече. И съответно ние го водиме този разговор. И щом го водиме този разговор, все пак пропуснат за тези хора. Идват нови хора, млади хора, които мислят по различен начин. Нали, идват поколения, едно след друго. Те могат да слушат тези неща в различни. За нас може да е пропуснат, за хората на някаква възраст може да е пропуснат. Не е ясно колко е пропуснат. По-добре е по-късно да. Но идват нови хора, които, нали, влизат по различен начин в тая битка. И, нали, все повече хора, според мен, както, нали, цигарите. Нали, имаше, те се променят. Нали. И много, това е свобода. Има хора сега млади, които казват, какви сте глупости, нали, това никаква свобода не е, това е зависимост. Нали, тоест, променят се тези неща и са въпрос на разговори, нали, може би и въпрос на насищане, някакво, въпрос на събуждане, както ето ти кажеш, нали, живееш си свят, скоростта не е нищо лошо, нали, всичко е перфектно и изведнъж някой убит от скорост. Значи ти кажа, какво става тук, в къв свят живее, нали? Ето, отрезвяне. Този момент трябва да го хванеш, да забавиш нещата, да направиш един такъв водовъртеж или бавно въртеж, да го нарека, в който, нали, ти наистина да промениш
по някакъв начин отношението с към скоростта. Това е много важно и това става през разговор. И тогава вече можеш да променеш нещо в света. Затова ти казвам, че не можеш да пропуснеш разговора за това. В никакъв случай. Не... И не е нужно да даваш някакви практически, защото няма да работят без това. Ето казвам ти, просто трябва да извадим колите от определени части на града. Най-малкото. Някакси, да имаш кола, да не е стандарт, да не е нещо хубаво, а да е нещо, което е, нали, върши работа за някои неща, за други не е лошо, не е хубаво да ги имаш. Тоест това трябва да е някакво решение, което ти трябва мога да прецениш и за и против. Сега няма за и против. Имаш ли кола? Мале, то няма кола. Нали, смисъл, аз това доста често ми се случва като разговор между живота. Не ми да. Значи, тук няма. Ето това ти казвам за етиката. Нали, за един път, това са различните мимики на различните лица на скоростта. Нали, то, а колата е скорост преди всичко. По-бързо ще отидеш някъде. Нали, веднага ще си самостоятелен, няма да вържи такси, няма да занимаваш с българските таксиджи и прочее. И така, такива много, разбира се, продължение на този разговор. Но идеята ми е, че нали, в момента колата е не просто нещо хубаво, което имаш, а някакъв минимален стандарт. Особено ако си имаш семейство, имаш деца, нямаш кола, какъв родител си, бе? Нали, какво правиш ти? Как гледаш тези деца? Изобщо, как ги мислиш ти тези неща? Нали, ето това е. Да, изглежда безотговорно даже. Да? В този свят да нямаш кола, да не се научил, нали, да караш, да не караш децата си, жена си или там. Това е на срам. Нали. Реално, нали, оттам тръгват нещата, защото ако нали, всички хората, аз веднъж често казвам, докато качвах един връх, бях слезал в Кения, няма значение, беше доста отдавна. Разбира се, ние като чужденци трябваше да отидем до един базов лагер с един джип. Нали? И направим огромно впечатление, как ние бяхме единствената кола, която се движеше там по този път, а по него минаваха огромни тълпи. Това е между градски, примерно 20 км нагоре. Път, по който нали, се свързват два града. Само пеша, деца, жени, мъже. Ма огромни върволици, едно на Витушка отиваш. Само, че нали, няма нищо. Просто вървят двете посоки хората. Никаква кола. Само, може би, една мина там. Ма пак с туристи. Нали, хора, които правят някакъв трансфер. Докато другите живеят, ние правим трансфер нали, от едно място на друго, за да ходим да катерим някакви върхове. Нали, което беше за мен, това наистина беше преди доста години. Може би повече от 15 16 години, тъй повече, направо беше, викам, ето това е нали, дивия запад, нали, някакси нецивилизованата. Обаче след това си мисля, вижте, хора изобщо, те не го мислиха, те си върват, някои от тях говорят, други просто си върват и ти преодоляват някакво пространство. Не ти ли даде това впечатление, че просто не принадлежиш там? Ами да. И то не в смисъл, че не принадлежиш се едно си по ебати газара, нали? А че просто не принадлежиш, защото не разбираш как работи света им. Като космонавт, нали? Едно на Марс, нали? Смисъл от някакси. Среда, в която ти не разбираш. И ние бързаме, защото нямаме време да вървим тези два. Ние ще ги изминем за половин ден, един. Нали? Ние мисля, че там да вървим. При нас е обратното. Мисля, пешеходеца не принадлежи на това пространство. Докато да, колата там беше абсолютно. Но иначе, защото, нали, чужденците им са важни като туристи, пътя беше перфектен. Трябва да кажа. Не е черен път, перфектно асфалтиран път, нов. Нали, уникален. То може би точно, защото не минават коли, той се е запазил, минават хора обаче върху него. И беше, нали, наистина имаше някакъв постапокалиптичен момент, защото ти виждаш перфектния път, по който върви една кола и хиляди хора. Хиляди, разбираш ли, това е хиляди хора, което беше, и това са 20 км, не е да кажеш просто отива тук до другата сграда, там няма сграда, насред нищо. Нали, така че наистина ние живеем в свят, в който сме приели колата за канон, нали, защото тя е, как да кажа, ултара на скоростта. Нали, това е нашия семейен ултар. Нали, разбира се, има и много други неща, които материализират скоростта на по-високо ниво, но всяко семейство си има един ултар на скоростта. Ти даже може да имаш кола, преди си имаш отделен апартамент, нали, което е... Да. Може си поднаймам, ще си купиш кола. Не? Да, точно. Може живееш с майка си, имаш си купиш кола. Апартаментът е място, не ти трябва място. Трябва ти скорост, трябва ти движение. И ето оттам тръгва, нали, ние когато разберем това, че всъщност аз примерно мога това да е моя позиция, не, активизъм, защото това е силна дума, но да нямам кола. Нали, смисъл, искам да покажа на хората, че мога да живея без кола. И ако това можеш. Се превърне... Да, много хора не го вярват. Разбираш, това не го вярват. Не просто казват, бе, ти си живее, ама то не е възможно. Някакви глупости тук ми говориш. Не, просто не го вярват, но има много хора, които могат да станат. Защо не мога да можеш да живееш без месо? Колко от тези хора, дето живеят без месо, обаче живеят без кола? По-малко са, честно казвам. Нали, виждаме, че колата сега създава, макар че тя ще се промени, нали, като технология и така нататък, създава екологични, какви ли не други проблеми, нали, те ще ги променят сигурно, ще ги решат и ще запазят скоростта.
Но така или иначе, за мен проблема, нали, и решенията ще са много лесни, ако ние започнем да видим, че имаме и за, и против скоростта, а не само за. Нали, тоест има и тъмна страна. Скоростта хвърля сянка върху местата, върху нашия свят. Още и поради тази причина, да, ние трябва просто да видим тази сянка. И когато я видим, можем да говорим вече много по, много по-съдържателен, богат разговор, и оттам някои от мерките регулативните, които могат да спрат тези катастрофи на пътищата, стават възможни. А не, имаме перфектно законодателство, обаче хората, колто и, не, ще влезе в затвора, добре, няма проблем. Ама не се получава, що не се получава това нещо? Е, той е инициативен комитет, защо и той ще корабокрушира някъде? Не, защото просто хората не приемат това за проблем. Нали, казват, да, аз си плащам тая цена. Скоростта е нещо много хубаво. Трябва ми. Като енергията, като, нали, също като енергетиката. Нали, в смисъл, много скъп гъста, петрола, не, ми трябва. Цигарите, много са скъпи, бандероли, глупости там, акцизни стоки, обаче ми трябва. И точка. Нали, но за другите имаме някакси този разговор. Нали? Примерно, не можеш да рекламираш нали, по определен начин цигари, алкохол. Нали? Тоест имаме някакъв разговор. Там е ясно, че има и за и против. Нищо, че пак Малборо не е в страната на чудесата. Нали? Но така ли иначе има битка идеологическа, но има, нали, по-голямо разнообразие на цветовите аргументи. Нали? Смисъл, докато при скоростта аз не го виждам това. Скоростта има някакви много крайни гласове, които казват, дай тук спим плавно кафенцето, ама това е, защото сме в почивка. Ако изобщо влезем в почивка. След това веднага трябва да засилим. Но там е и отново, може би, въпроси на статус. Нали? Смисъл, опцията да си много бавен. Нали? Също може да е, нали, декларация, че ти може да си го позволиш. А, да. Защото някой друг работи на скорост за тебе. Да. Нали? Имаш делегирана скорост. Това също е игра. Виж. Да. От... Може би от този разговор... защото опитам се, нали, много леко все пак да ни навигирам из цялото нещо, свързано с моята идея за проблематика, моята идея за решаване на проблематика и съответно нещата, които според мен трябва да имаме като очакване, нали, от проблематизиране на нещо. Мисъл, може да не е нещо, което ти решаваш, но съответно трябва, нали, да предоставиш някакъв инструмент или информация, така че други хора да могат да решават неща. Което не, очевидно не работи винаги. Очевидно не работи винаги, то, и с това влязохме в този разговор. Сега като приключихме този разговор, то беше малко повече като такова, като изповедаване първоначално, след това стана малко като такова, като как, даже нямам правилната дума за това нещо. Не, защото мен това ми беше много полезно. Защото нарочно не се стиковахме преди това за това, което ще говорим. Мен това ми е полезно и нямам нищо против това, което ти каза в момента. Единственото нещо, което ми си стои... скептичен? Скептичен съм колко това е разговор. Така излежа, скептичен. Колко това е наистина разговор, защото иначе съм съгласен, наистина е така. А защо си скептичен? Какво ти пречи да наречеш това разговор? Защото обикновено вследствие на нещо, защото може наистина самия разговор, нали, да видоизмени подхода на хора. Нали, смисто, вследствие на достъп до идеи, нали, човек може да си промени, нали, подход. Но нали, моето изкривяване е в посока вследствие на разговори да има последващи стъпки. Мисъл, не за всеки разговор. Очевидно, ние с тебе водиме една броя разговори. Толкова разговори без следващите стъпки. Така е. Мисъл, не споря за това нещо. Не. Но примерно има някои типове разговори, които... Искате се да има следващите. Бих искал, да. И това признавам, че е моя патология, нали, в случая. Не, на всеки, явно, но... всеки го има това като желание. Но би било хубаво. Ами да, виж сега, ние нямаме и кой знае какъв е, колко човека ще слушат това, което говорим. Те имат ли възможност да променят света, в който живеем? Аз някакси, може да съм скептичен по принцип за всеки разговор. Аз съм скептичен, че може да има някакви следващи стъпки, един разговор, които да са смислени. И затова, нали, гледам да търся смисъл му в самия разговор. Нали, колко пъти си чува обаче, друг въпрос да задам, който е по-малко по-оптимистичен, т.е. че има смисъл от това, което прави един такъв разговор. Колко пъти си чува някой да говори за етика на движение и за това, че скоростта всъщност свърля сянка върху света, в който живеем? И в интересни света не съм. Много рядко. Да. Не, даже не съм. Не, мога да кажа, че не съм писал. Това е един от темите, които просто не просто табу.
изсмукани, а не съществуват. Просто са изсмукани, да. Изсмукани са от общественото пространство, така че този разговор не е следваща стъпка. Тя е първа, възможно е за някой човек да е първа стъпка да почне да мисли за това. Какво по-добро от това е, човек? В смисъл, аз това, и това, пак казвам, аз не се търся някакви големи цифри, нали, това нещо. Достатъчно е 10, 20, 30 човека да кажат, бе, чакай сега, наистина, това е нещо интересно. Това е, което влиза в моята власт. Нали? Оттам нататък властта, нали, примерно един министър-председател, да речем, каква е? Да промени закона. И какво ще се случи? Да, той ще влезе в сила за 8 милиона души в България. И какво ще се случи? Нали, нито един от тези 8 милиона няма по никакъв начин да промени, нали, да влезе в някаква етика на движението, възгледа си за скоростта. Няма да промениш. Кай, ти е пак писал, обаче като натисни педала, ще кай, е по-бързо, че закъснявам. Нали, на таксиджията, на баща си, на съпруга си, що да хода 4 часа до Бургас, като мога отида за 2 часа и половина. Айде сега на 180 км да вървим. Нали, смисъл, просто взема една кола, която няма да се усеща, т.е. трябва да имам пари, защото скоростта е пари в крайна сметка, освен че е Бог. Нали, и оттам нататък аз ще псувам, нали, те дет правят глупостите в градовете и убиват хора, обаче, нали, аз ще натискам педала. Нали, и даже някой друг ще го натискам вместо мене, защото аз съм голям шеф. Така че, нали, не, какво ще прави това? Ето, той, който се, дето държи властта, какво ще направи? Не може да го промениш, защото пак така, защото той е втъкано в културната логика на света, в който ние по някакъв начин живеем. Да, и естествено, това все пак правителство е овластено от някакви хора, които имат някакви техни идеи как трябва да се случват неща. И съответно, ако тези идеи се различават от това, което възлага като промяна правителство, но те няма как да са стабилни, защото ни те ще кажат, сега ще ходите и няма да дадете повече банани. Не, ами такива, да. Ние много харесваме банани, така че сори. Докато обратното, ако имаш по-скоро, нали, в това съм напълно съгласен с теб. Нали, ако имаш, нали, промяна в самосъзнание и начин, по който гледаш върху скорост, нали, това във времето може да катализира в някаква промяна, която е законодателна, която да е информирана вече. Това е надеждата. Тя е много малка, но е достатъчна за един разговор. Виж, ние не правим някакви велики неща тук. Нали? Тя е напълно достатъчна за един такъв разговор. Сега, примерно, как ще изглежда, нали, една забрана, примерно, или пък плащаш по-малки данъци, ако колата ти не дига повече от 80 км. Примерно, технически не дига. Никой няма да го вземе за сериозно. Ето, мога да се измислят 1000 такива мерки, разбираш ли? Нали, някой да каже, аз имам до 60 ми дига, значи нямам данъци. Всички, които имат кола, която дига до 60, технически е проверено всеки път на годишен технически преглед отива, вижда се, че там има някакъв, нали, технически ограничител на скоростта и те не плащат данъци. Никой няма да се възползва от това. Виж, нали, в крайна сметка... Не, аз пак ще кажа, не смисъл, може серия от тия решения наистина да са и непрактични, и недългосрочни, и безсмислени. Нали, просто аз изхождам от първоначалното нещо, с което влязохме в разговора, че, нали, чувствам се ангажиран да предприема действия. И, нали, това е единственото нещо, което ме води до това нещо. Съгласен съм с тебе, че да, очевидно разговора може и да има някаква... Може и да има, добре. Еми, да, преднали сме. Възможно е, да. Възможно. Всичко е възможно. Не, ти се замислиш, че в крайна сметка цялата причина да правим тия подкасти в момента е, че смятаме, че са по-скоро полезни разговори. В смисъл, ако аз имах начинанието, че мисля, идеята, че тия разговори, които правим, вредят, нали? И са загуба на време. Нали? И са по-скоро, не толкова загуба на време, а по-скоро са нещо, което е детримент. Но според мен са в общия случай поне не вредят. Да. А знаеш, мисъл и може да са, не знам, за някои може да са забавни, за някои, но да, в общия случай не вредят. Да. И оттам нататък тръгваме на тази. Еми, точно така. Но нали, това звучи, само се извинявам за 500 пъти, но наистина го усещам по този начин. Ти се притесняваш за нещо друго. Ти се притесняваш наистина да не изглежда, нали, наистина, и това е съвсем легитимно притеснение, което ти така и не експлицира, да не използваш просто случая, за да направиш един подкаст така, като продукт. Тоест да не превърнеш, нали, тази драма в защото все пак има нещо търговско в това, което правиш. Да не се продаде просто и да приключиш. Нали? Тоест да не го използваш. Точно. Да не употребиш потенциал на едно такова събитие. И това е напълно легитимно притеснение за всяко едно нещо. Но това означава, че не трябва да говорим за нито един актуален въпрос, който наистина си заслужава. Защото го превърнем в продукт. Защото подкаста е продукт, се продава по някакъв начин, макар и доста странен, защото ние няма пуснем реклами, нали, между двете части, които ги няма в нашия разговор. Така че в общи линии, нали, това е съвсем легитимно притеснение и то е хубаво да бъде, нали, експлицирано, но не смятам, че е пречка или едното, пък е някакво подозрение към разум. Това е едното притеснение, другото притеснение е по-скоро от гледна точка на отговорност. В смисъл, имам пред отговорност от гледна точка на това, че хора, които аз съм познал, бил съм ангажиран с тях, аз приемам,
че имам някаква отговорност към тях. В смисъл, че, че трябва да мога да предприем действия, когато има нужда. И тук не е ясно, че правя нещо. Това е, това е притеснението. Ще останеш това съмнение. Не. Съмнението е хубаво нещо и как да кажа, то е причина за много продуктивни забавения. Така, така че трябва да се съмнява човек и това няма никакъв, никакъв проблем. Съмнявай се. Съгласен съм. Еми, освен да благодарим на нашите зрители и слушатели днес, се надяваме, че ви беше интересен нашия разговор за, за скоростта. Нали, може би е... Смислен. Да, може да намерят някакъв смисъл в него. Това е интерес. Може, да. Може би да. Да, мисля, ако ви звучи една идея по-странен на разговора, мисля, че около 40 пъти вече казах защо ми е странен на разговора. А, нали, извинявам се, ако това е нали, нарушило качеството, но да, напълно съм съгласен с това, което каза Стоян. Което е доста рядко. Така че, take note. Благодаря, че бяхте с нас. И до следващия път.